Меркурий е разположена най-близко до Слънцето. Температурата там е много висока. Тя е малка планета, най-малката след Плутон. По повърхността има дупки от удари на метеорити и астероиди. Венера е планета-близнак на Земята. Нарича се още вечерница, защото се вижда ярко от Земята. През деня на Венера става много горещо до 484 градуса по Целзий. Венера се върти много бавно около своята ос. Планетата Земя е третата по големина от твърдите планети. Юпитер е най-голямата планета в Слънчевата система. Сатурн е планетата с най-много пръстени, има над 1000 броя пръстени. Уран е третата по големина планета. Денят и нощта на неговите полюси продължават по 42 години. Нептун е синята планета, там е много студено.